Здравейте на всички, аз съм Хънтър и добре дошли в 144-тия епизод от поредицата ми на Pathfinder Wrath of the Righteous. Продължавам откъдето бяхме стигнали, а именно трябваше да влезем в Old Sarkonian Mines, където търсим капитан Селкайнд, който беше избягал от нашия град, за да го върнем евентуално към нашите редици отново. Така че, без да се бавим повече, даваме Enter. Да видим какво ни очаква сега в тази територия. Защо е толкова бяло всичко? Брат, каква е тази буря тук, бе? Тук обаче има някакъв паднал войничага. Така. Нека да се бъхнем на бързичко. Така. Добре. Един блес. И резисти на фир. Така някакви лекички бъвчета да си имаме, за да не ни изненадат противниците. Очевидно пътя е насам, обаче ние ще тръгнем в другата посока да видим какво става, за да не изпуснем нищо. Въпреки че ние вече сме били тук. Да. Оу, Селкайнд, ето го. Чакай. Седи пред някаква врата. А не е добре. Така, тук насам. Добре, значи има някакъв дънжън все пак тук. Искам да огледаме навсякъде все пак преди това. В случай, че нещо сме изтървали миналия път, обаче не сме. Obviously не сме. Добре, значи Селкайнд е тук. Я сега той с какво се занимава. Капитан Селкайнд looks much thinner, dustier and more exhausted than before, but he is as determined and optimistic as ever. A meeting I did not expect. Allow me to congratulate you on your return from your expedition to the Abyss. Why did you leave Dresden? My disagreements with the top brass became unsurmountable. I treated our expedition here like a rescue mission from the very beginning. I told them that there were refugees behind enemy lines, full of people who needed our help, Jackson. Yeah. Alas, the leadership was only interested in how much Neurosian would pay for the chopped off heads of demons and cultists. After a few months, they sent their emissaries and tried to remove me from command. I don't mind facing a court of my comrades. But who would carry on with my mission? So I left town and had a little adventure of my own. What are you doing here? Selkine flexes his fingers, grimacing in pain. Digging. I spent the last 3 days shoveling dirt. After they forced me to leave Dresden and Blackstone Company, I fully devoted myself to archaeological excavations. When you discovered my missing patrol in this area, I had a hunch that I'd been moving in the right direction, and I was correct. I bet there is a Sarkorian settlement hiding just behind this door. I'd like to believe there will be living Sarkorians in there. Unfortunately, I ran into some difficulties and was about to go for help when you showed up. How did you know to look here? It's really simple. There was a mining town called Zasfel not far from here. According to archived records, the demons raised it, but 14 years after the world wound opened, a Sarkorian refugee in Mendev had a strange vision. He was a shaman and in a trance. His ancestors told him that some of his kinmen
kinsmen were still alive, waiting to be rescued from the prison of stone. Subsequent geological research confirmed that these kinsmen used to live in this town. As for the prison of stone, I think the hint was pretty clear. They sought refuge in caves below. It looks like you could use some help. That would be very kind of you. I managed to uncover this door, but opening it without tools is beyond my capabilities. I found the poor fellow buried under the rocks, a Khalid, judging by his appearance. If you can help get his body out from under the rubble, I can use it to prove that my theory is correct. Then I will be able to return here on a full-fledged expedition. Let's not waste any time altogether now. I knew I could count on you. We should search the body. Wolf, judging by the stench, it's been here for weeks. Oh, we found the key. Къде отиде Селкайн, бе? Excellent, let's try to open this door. Но той изчезна. Като волт от Fallout, О, яко. Браво, това много ми хареса, супер. Много готина препратка към Fallout. Обаче защо така? Вижте как сега лоудинг скриновете ни станаха някакви бели. Това стана след последния патч, ще вчера. Всъщност вие като гледате този епизод вече ще е доста по-отдавна, не? Усещам, че тези може и да не успеем да се разберем с тях. Така че... време да си направим още някой друг бъв. Какво още имаме като възможност да се бъфнем така приятно? Какво беше? Холи хим, един рунд на Лео, не стои много. Та магия много дълго да я зарежда, бе. Така. Така. За да сейвнем преди да говорим с тези. Интересно, че тук има живи хора. Аз не очаквах, между другото. Така. A bunch of pale and emaciated humans wearing blue rags look at you with fearful eyes. Their leader is a tall old man. Who are you? Are you demons? Clutching a pickaxe with hands that still have strength in them, the old man mutters to his fellows. My father said demons have red eyes and spew fire out of their asses. It is possible the buggers have grown less nasty over the years. We are no demons, old man. We're crusaders, the sworn enemies of demons. The grey-haired man lowers his weapon and turns to his comrades with obvious doubt. Crusaders? Who are they? Father never told me about them, but if you aren't demons, welcome. The old man makes a serious effort to crack an affable smile. Now tell me, Crusader, or whatever you are, what's happening on the surface? How far away are our forces? When will we be rescued? How soon will Sarkoris beat back the demons? Те не знаят за какво става дума, брат. We'll drive the demons away soon, but I have bad news about Sarkoris. It fell over 100 years ago. The old man's face grows dark. So that's how it is then. Sarkoris is no more. Our kinsmen, our class, our country, everything's gone. You've brought ill tidings, and many sad songs will be sung around our fire tonight. Who are you? What do you mean, who are you? We live here, you know. This place was called Mineshaft 14 back when they mined iron here. But then, after demons poured out of the stinking world wound, the miners and local folks hid down here and sealed the door behind them.
That's how we survived. We've been waiting for outside help ever since, while 4 generations were born right here in this cave, but our compatriots don't seem to be in a hurry to mount a rescue. The old man's voice rings with bitterness. Amazing. A genuine relict. A culture completely isolated from outside influences. This is what I call unearthing a priceless treasure. Salkan addresses the old man with passionate interest. Do you know how many years have passed since then? Do you take us for savages? Of course we do. We would have vanished in the dark ages ago if we weren't counting time. Do you know what it feels like when nothing ever changes? When you can't tell the difference between minutes, hours, or days? That's creepy, Sonny. So we take turns keeping track by counting heartbeats. We change every 15,000 pulses. Merc is the one counting now. The old man nods towards a stocky miner right next to him who looks a bit absent-minded and sometimes moves his lips silently. Човека брои, брачи. Have you ever tried to escape? Do we look like people with death wish? Or do you take us for boulder-brained fools? Everybody knows there's death outside, with stinking demons rampaging all over the place. Suppose we do get out. What next? Where would we go? How would we survive? We've never seen the sun in the sky, so everybody would be blind. We've never felt grass under our feet or smelled breezes wafting from the fields. The world would be dangerous and strange. No, we'd rather stay here where it is safe and where the darkness is our own. How do we even survive here? Words start pouring from the old man's mouth like water from a broken dam. It is clear that he has been waiting for the chance to recite his list of woes. We survive solely by the gods' we survive solely by the gods' providence. Thank goodness for that. Our existence is tolerable, although things could certainly be better. When our ancestors entered the mine shaft and sealed themselves in, they realized they had nothing but rocks to eat and nothing but dirt to pour down their throats. And so the priests gathered and prayed to the three deities, Erastil, Gozre, and Pulura, beseeching them to protect us. Кой е този? Gozre is a dualistic deity of nature, a god of the storm and sky, and also a goddess of the wave and surf, born of the ocean's fury and the wind's wrath. Gozre is a fickle deity. And that night, a stream sprung in the deepest tunnel. Everybody thought they were about to die, that everyone would drown before they even got the chance to starve. But the stream formed a lake, then the water stopped and never rose any higher. Thus our ancestors got water, fish, and moisture for growing mushrooms in the caves, plus a sign that they had not been forgotten by the gods. The old man spits out a globe of Belm. And what a sign it was! Have you ever tried subsisting on fish and fungi? Just fish, fungi, each day until the end of your life. Had our ancestors been smart, they would have prayed for the gods to teach them to eat rocks. We have rocks aplenty, all kinds. But no, we do not complain. Instead, we humbly give thanks to our blessed patrons. There is an ancient temple not far from the mineshaft. We call it the Shrine of the Three. Judging by its direction, it's exactly where our spring comes from. Except the foreman falters and grimly stares at the cold rocks underfoot. There's a limit to any miracle. Has some misfortune befallen you? A misfortune? We have a word for this misfortune, but you're too young to hear such obscenities. Our stream has gone bad. The water in it has become foul and rotten, barely fit to drink. The fish in this poison just die, while we waste away from stomach cramps. We had no choice but to send one of us to scout the shrine, the luckiest one, gods be damned. He was gone for 3 days. Then we heard rattling at the door as if someone was starting to unlock it. A deafening crash followed. The rocks behind the door rumbled, dirt flowed, and then there was silence. We couldn't even unlock the door to see what happened on the other side. One thing was clear. Our lucky guy was dead.
And now you've shown up. Mayhap you've been sent by the gods. Do you mind checking what happened at the Shrine of the Tree? You're used to moving around in the open, quite unlike us. The brigadier's words betray a hint of jealousy. The captain turns to you and speaks quietly but forcefully. Not helping them would make us criminals in the eyes of humanity and history. I'll deal with your problem. The old man nods gratefully and croaks. That's good, outsider. Do not fail us. We've already had our fair share of suffering. The foreman makes a brief arcane gesture, and you feel a gentle breeze caress your face. Warding spells protect the shrine, but they will not harm you as long as you bear my mark. Shrine of the Tree has been revealed. Super. I want to know more about the Shrine of the Tree. Our ancestors visited the shrine to pray to the three gods who look after our people. Legends say that before the shrine was dedicated to Arastil, Plura and Gozre, it was associated with an older set of gods whose names are now forgotten. It is said that they went into exile to worlds outside our own, beyond our knowledge. When demons spewed from the world wound, the god callers who safeguarded that place squared off against them and lost. The very last of them sealed the shrine, fled its protection, and joined the group of his frightened kinsmen who looked for refuge. It was my father, the last god caller in our family. I have heard so much about this sacred tradition. God callers would contact the lesser deities of Sarkoris, clan gods, and sometimes even patrons of individual families. Many scholars even believed them to be not deities proper, but powerful spirits from the entourage of real gods. The captain notices the foreman's scathing glare, then immediately corrects himself, but that mistake is doubtlessly caused by lack of truthful knowledge about Sarkoris and its culture. I have some questions about how you survive down here. The old man adjusts the blue rags on his shoulders, then nods regally. Ask away if you're that curious. I'm the foreman and I speak for all the mineshaft. Tell me more about this place. The foreman's voice is filled with a mixture of pride and bitterness. The mineshaft is our home. It's a large and glorious mine, except nobody ever expected humans to dwell here. The top passages were exhausted ages ago, and we used this space to build our homes. Down below is the Great Hall, where our clan gathers to discuss matters of importance, listen to stories, and cook our food. There is a crack in the rocks that sticks out the smoke and allows fresh air to trickle in. The small tunnels run deep. They are very damp and good for all kinds of mushrooms. There is a lake at the very bottom. They say our ancestors used to fish using bait, bugs and worms, that kind of thing. But we spare our food. We dive into the deep and stab fish with a pointy stick. Our home is a harsh mistress. It wasn't built for men, it was built for work, but we can do it. But what can we do? Чета си аз някакви неща. But what can we do? What are these clothes you're wearing? They are mining overalls. What do you expect us to make new clothes from? Fish scales? These garments were worn by our forefathers and they are the only thing from the surface that we have left. We patch them up the best we can, but they get threadbare anyway. We'll be walking stark naked in a generation or two, like kobolds or some other beasts. But that's alright as long as our descendants keep counting time so we don't turn wild. If we forget time, we'll become animals, grow fangs and eyes big as saucers. Then we'll devour one another. What's your name? I was named Jarosen at birth, but the last 24 years people have simply been calling me Foreman. It started in the times of my father, and the eldest dweller of the mine has been called Foreman ever since. The old man strokes his hair. My father was a great man, a pious priest, a leader and a god caller. Alas, he could not teach me to call the gods and he carried his knowledge with him to the grave, but my family still honors his memory. Чакайте да пинем малко водичка, че нещо ми е тъгнало на гърлото.
You've satisfied my curiosity. Добре. Сега ще трябва да му кажем I have to go. Извинете. Така. I have to go. Since you are not a demon, go and make sure to wear a hat or the sun will burn your head. The old man delivers his parting words with earnestness, as if he really believes you are in serious danger. With your permission, I would like to stay with these people. I can't wait to leer. I must ensure that the inhabitants of the mine are in no danger now that we've unsealed it. Няма проблем. Ние можем ли да разгледаме все пак? Окей ли е да се разходим из мината или не? Тук има някакви неща. Има лут. Не! Лошо. Фейлнахме тежки персепшени. Къде са тия персепшени всъщност? Не са за тук. Интересно. Добре, защо не всички фейлнаха персепшена? Нещо тук е скрито някъде. Май. Или тук. Или някъде на стената. Така не съм сигурен всъщност. Добре, да то при това положение ние пак трябва да се лоднем, често казвам. Добре, дайте само да гледам навсякъде. Много набързо какво има. Тук има дуелари, тук има неща. Тук намерихме нещо. Значи тук някъде има нещо, което не успяхме да открием. Обаче, сега ще се лоднем да пробваме пак. Добре, тук всичко насякъде ли бяхме? Всъщност не сме били насякъде. Те си живеят тук. Обаче... И тук има артефакт, който не успяхме да чекнем. Добре. Значи тук трябва да минем през доста сейф. Доста сейвове трябва да направим, защото трябва да ловиме нещата с нашия персепшн. Интересно, аз мисля, че имахме доста персепшн. Защо не ни се получиха работите? Така. Нашия quick save е преди да говорим с тях. Сега бързичко ще говорим с тях. Всъщност аз дали quick save-нах преди да се бъфнем или след като се бъфнахме? Май след. Сега на бързичко ще го минем този разговор. Така. Добре. Така. Сега. Тук има някакъв път надолу. Ще минем и оттам. Първо да видим тук. Гледай бе! Всички фейлнах пак. Опа, този път обаче не всички. Така. Някакви сърклети. Топа нямаше нищо интересно тук между другото. Няма нищо. Така, нека да вземем материалките за полшани и за храни.
че си трябват. Този път обаче май фанахме по-малко от предния път. Ама нищо. Така, насам. Ето тук имаше едно скрито нещо. Правим сейфчи. 3 скрити неща има, със сигурност. I'm glad I was useful to you. Тежко заключени работи, обаче някакси не съм впечатлен от това, което ни пада. Не можем да си говорим с тях. Нямаме сега. Кажи честно сега пък. Добре. Трябва да се лоудна. Въпросът аз quick сейвнах ли? Добре. Сейвнали сме. Чакайте сега първо да направим perception. Така. Така вече можем спокойно да вземем всичко. Така. Тези неща бяха някакви неважни. Добре. Така, тук имахме ресурси за взимане. Добре. Тук взехме всичко. В тази зала. Сега трябва да отидем нагоре. Ето тук имаше някакъв perception също. Трябва да сейвна отново, за да не фейлнеме. Някакви много тежки perception чекове имаме тук. Трябва да сме честни. Аз може би трябваше да отида първо да направим perception чека, защото след това сега, ако се лоуднем, пак ще се разкарваме насам. Ама, нали? Кой ги мисли тия неща? Тук нямаше нищо. Ето тук е това нещо, мисля, че е нашия perception. Обаче за жалост фейлна, а? Тук дали ще може въобще да го направим този perception? Аз може би трябва да си дам един guidance, така да се каже. Кой даваше guidance? Guidance. Така. Не беше това нещо. Беше някакво друго тук. И все пак бих казал, че изпускаме някакви сериозни неща, ако не ги бяхме намерили. Ми изглежда като че ще има нещо скрито пак. Обаче няма. Можем да си говорим с тях. Така, тук взимаме всичко. Без това нещо. Намерихме тук има някой друг ресурс. Добре. Имаме тук долу какво става. Вижте тук между другото има... Опа. Нещо като все едно се подава стеничка тук. Може да има някакви скрити помещения насам там. Моля. Добре. Помислих, че сме намерили нещо в стената. Ама не сме. Така. Какво ни очаква на долния етаж? Злокобна музичка се пусна. Сега ще видим защо. Опа. Хе. Великите фейлове, брат. Къде се върнахме сега?
Много слабо от моя страна. Сега ще фейлнем отново. Да. Аз не си сложих и гайданс. Трябва да си сложа гайданс. Тук след всяко perception check, че трябва врачи да... Гайданс. Трябва да quick сейваме след всяка проба. Тук мисля, че всичко беше окей. Айде сега пак разходки. Така. Тук мисля, че имаше само това. Добре. Да. Сега ето тук. Поне този път сме по-бързички малко. Сега трябва да сейвнем задължително. Така. Гледай. Дали ще успея въобще да го видим това нещо? Аз бъфът ли съм с тия неща, които ми увеличават скиловете? О, да. Бъфнати сме и пак не мога да го намерим това нещо. Това ще е някакъв много тежък рол. Добре бе, защо сме с толкова малко персепшн? Аз мисля, че Ори Шейл има страшно много персепшн. Направо не е нормално. Така. А то за някакви никакви неща, разбирате. Обаче, понеже са някакви тайни, искам да ги намерим. Композитен, мастерворк, тук взимахме всичко. Така, тук сейваме, защото намерихме тази тежка част, която не ни се разкриваше лесно. Ще видим тук дали има... О, още персепшени, брат! Веднага фейлнахме с всичките персепшени. Тегаво. Тегаво е тук с персепшените. Така. Добре, някакви полшени неща. Тук е добре отново да сейвна. Че очевидно... Тук има... Тук са им гъбит... Имат големи... Големи градини за изяждане явно. Трябва да се хранят с нещо хората. Са ние им казахме, че ще проверим за какво става дума. The water from the underground well is covered by a thin oily film and it reeks of rot. Там не може да се ходи. Тук какво става? He was a good druid, deeply spiritual, may he rest in peace, always was good with nature, even grew a tree out of his head. Grew a tree out of his head? Интересно. The grave looks very fresh, but the tree growing from it is surprisingly mature and tall. Какво дърво е? Това е храст, това не е дърво. Странно. Right, he used to say that was how nature sent him all the clever thoughts in his head. He was a very smart fella. Любопитно. Добре, единственото тъпо е, че си похабихме бъфовете. Ама откъде можем да знаем, че няма да има бой тук? Интересното е, че не мога да говорим с никой друг. Поне аз не намерих. Да,
Не се и вижда някой по-специфичен. Да се надява, че не сме изпуснали някой все пак. Защото е напълно възможно и това да се е случило. Така, нищо важно. Айде да отидем да видим дали ще можем да им помогнем на тези хора. И къде се намира този Temple of the Tree. Така. Само с бъфовете ме яд със сигурност. Ама какво да се прави? Добре, ние как да стигнем до тук? Аз не виждам стрелка надолу. Може би да сам. Или? Как се ходи на там? Няма пътя долу. Не, може би трябва да се мине от тук. Ще трябва да пребиеме тия армии, за да стигне до Shrine of the Tree. Добре. Autosave, че имаме. Значи още не можем да отидем до тук. Трябва армията, която използваме, да слезе додолу и да пребие всичко по пътя ни, за да можем да стигнем до там. На този етап не можем обаче, защото и по този път сме заключени, и по този отдолу сме заключени, т.е. не можем да стигнем до Shrine of the Tree на този етап. Така, какво мога да направим тогава? Армията ни има ли ход? Не в момента. Можем да отидем сам. Да видим този бонус на Pool of Mud. Можем да тръгнем към тези места. Само трябва да се телепортирам тук. Можем да разгледаме тези места. Другия вариант какъв ни е? Може да се телепортираме тук. Да отидем към Dragon Burial Ground. Може би е добра идея да отидем към Dragon Burial Ground, за да може да ни отпаднат мисиите на север. И да видим там какво ни очаква. Така че се телепортираме към, как се казва това? Gloomy Gorge. Така. Пътуваме 15 часа към Gloomy Gorge. Оп, така. Нещо се случи в града. А може би деня е приключил. Executioner. A chilling truth about one of Jason's jailers has come to light. He secretly became a worshipper of Zonkoton, the Midnight Lord, the Dark Prince, and the Prince of Pain. Terrorized all the prisoners and learned magic that allowed him to use his brutal punishments to leech the life force from his victims. Path of the Lich, Wendlock. Добре, тук. Морал. Terrifying Feat. Това е много як бонус. Обаче ще трябва да го накажем. The acolytes of Zonkoton do not belong in a sacred army. Seeing the jailer punished convinced the soldiers that they were right to follow the commander. Така. Ще пише continue. Какво искат да ни кажат с това continue? Сега, преди да продължиме, армията има ход. Сега. Ние сме тръгнали тук да биеме тези армии. Дали ще можем да ги биеме тия армии?
Energy. Не по-добре да мина определено през тях и да минем насам. Не виждам друго какво може да направя. Така, сейваме тук, защото не знаем дали ще мога да ги бием тия. Може... Не изглеждат много силни, но може и да са. Сега ще видим. И трябва да се приготвим да апгрейдваме някакво градче, защото вече навлязахме много дълбоко в територията на противник. Мале, хиляди аклойти. Не е окей. Така, кой има най-много ход от тук? Този има много. И този има много. Мисля, този да го замерим така. Така. Cultist Fighters. Нека да ги изчакаме да дойдат. Shield Bearerите идват сам. Shield Bearerите не трябваше да ходят на там. Така. Така. Само лошото е, че тия тук ще ми изкинат войниците. Освен ако не направя нещо. Бам. Добре. Да се надяваме, че ще изкинат малко. Лошото на култистите е, че те имат изключително гадната способност да се самоубиват и по този начин да ни убиват много хора. Да. Окей. Трябва да се хилнаме стабилно. Добре. Добре. Екстра. О, ще можем да ударим бая хора. Идеално. Ау!
От тук трябваше да се хилнем, трябваше да го правя това. Ама нищо. Тия вече нямат какво да правят. Веднага ми убиват 18 паладина, така, още не им пречи. Обаче ги изчупихме вече, така че няма проблеми. Не мисля, че има какво да ги спаси от нас вече. Ауч. Добре, имаме добър морал. Тия са на доста кръв обаче. Айде, останаха 80 вече, не са нищо особено. Така че ние само ги довършваме в общи линии. Добре. Тази битка беше по-лесна, отколкото си мислех, предвид, че бройките им бяха феноменално много. Така. Просто дали сме дигнали лево. Май не сме още. Нашия генерал стана много силен. Having wiped out the cultists and the crusaders discovered many blood-streaked golden idols. The soldiers fire up the camp forge and toss them into the flames. The heat of the forge melts the blasphemous statues down as the fighters cheer and whistle. Така. Перфект. Сейваме отново и нападаме фортреса, където ще бъде тежката част всъщност. Тежкият бой ще бъде тук сега. Защото има много силни гадини. Даже малко се... Чакай! Добре. Нещо призовах. От тия гадости сворм. Тук кое от кое е по-гадно е така, не знам направо. Сега това не дойде насам. Това може да се телепортира. Значи мисля 12 такива. Или може ли да убиеме тези? Добре, почти ги убихме. Аз ще мога да ги убия, бе. Да ги приключим тия. Да знаем, че няма какво да стане. Аз мога да му направя това такъв невероятен чардж. Че направо не е истина, обаче... аз прецаках нещата, не трябваше да го правим това. Дефенс. Ще мога да ударят тези тук. Много лошо. Така. Нека да пробваме да убиеме тези по най-бързия начин, защото ми се струват сила. За жалост няма да успеем да ги убиеме.
Поне само 5. Добре. 4, 13. Не, значи селф. Нека да ги задържиме тук тези. Това не умря ли, ребята? Така. Чао. Това не беше добре. Обаче мисля, че не сме на макс. Да, ще можем да си хилнем хората. Добре, трябва да убием бързичко тези. Сега стана много лошо. Сега стана много лошо. Не! Загубихме си кледицата. Нищо. Не е така загуба. Ще стане, ще се справим. Надявам се. One of the prisoners informs the soldiers that the captured fortress was called the Castle of Desires. A cunning Glabrezo Tempter turned all the mortals that lived here into slaves in exchange for granting their deepest wishes. Of course, all his promises turned out to be lies and illusions. Сега е хубаво да тръгваме насам вече. Обаче трябва да си подкрепим армията с някакви неща, защото за момента нещата не изглеждат добре. Тук има доста ресурс. Добре, тази сграда построи ли се аз, която съм я пуснал да се строи? Колко време по дяволите мисли да се строи още? 3 дена. Много време отнема, Добре, нищо. Така, време е за Dragon Burial Grounds. Че загубихме към 20 кусур клерика, което е гадно. Това е положението. Така, пасич. Тук сме били, така че трябва да отидем към къде беше вратата. Обаче е въпрос. Тук долу ли беше вратата? Не. Тук бяхме навсякъде. Бихме всичко, така че не би трябвало да има някакви проблеми. И тук бяхме навсякъде със сигурност. Тук беше вратата. Всичко беше някакво много странно. Постоянно се чудех дали има някакви други пътища, по които можем да минем. Не мисля, че имаше. Ей! Брат! Тук има драконове! Чакай! Тук трябва да сейвнаме. Така. The Castle of Desires. New location discovered. Той мой, той стана дракон, бе. You can't keep the alarm bell silenced forever, Hevalatimus. When it rings, the fury of the metallic dragons will descend upon you. They will protect the sacred child. Тоест, нашия пича, който го докарахме до тук, е бил дракон.
I don't need to silence the bell, I'm going to destroy it, but you won't be alive long enough to witness its destruction. Добре, тук обаче трябва да се ловнем и да се бъхнем. Защото... Stop him! The silver dragon tries to raise, but he's too weak. He's a priest of the Hak. He wants to take the child. I'm Hogu Rizirep, the protector of this cave. I beseech you, help me. Vanquish him. Protect the child. The black dragon turns slowly in your direction. Още един черен дракон ли? There you are, Commander. Right on time. We need to finish off this worm before more of them appear. Watch out. Who are you talking about? The greatest treasure of dragonkind, Jarsigax Agmorinalindre, the divine offspring. He has been asleep in his egg for centuries, waiting to usher in a new era for dragonkind. Look at the bones scattered around you. These are the remains of those who fought for the right to keep the sacred child, and today the metallic dragons will lose this right. The chromatic dragons will be new guardians of divine offspring. Latimus, you're a dragon? Did you enjoy my little charade? I know how warm bloods feel about black dragons. I can imagine the kind of reception I would have had if I appeared to you in my true form. But I didn't lie to you about my work. I wish to change the future of our kind. The metallic dragons are hiding away something that rightfully belongs to all dragons, and I'm here to retrieve it. You've come to seize the child, to make him a monster, just like your master, the Hak. Do you think you can disguise your true intentions with all this talk of fairness? Your soul is rotten to the core. Havalentimus. I have some questions. Will answer. Don't listen to him. I will tell you the truth. The truth? You're nothing more than a pawn, Hokugao. You do what you're told and play your role dutifully. But you know nothing. Just know. Remind me, why is this child so important? The child is the subject of an ancient legend. At the dawn of creation, at the beginning of time, two streams, order and chaos, came together and took form. They became the first dragons and gave birth to the gods. But the Hak, the eldest son, fierce and proud, refused to share his power. He destroyed as many of his brothers and sisters as he could, but one last egg was hidden on Golarion by his cowardly father Apsu. No one knows what will hatch from it. A being of order, a being of chaos and destruction. But when it happens, the future of dragonkind will be changed forever. This child will be herald of the dawn of a new era. No one can say when he is destined to be born, and so we keep him safe hidden in secret caves. Your lot will never have the child. We won't let you corrupt him. We must raise him with love, teach him how to be kind and good, so that the world will prosper. This child is our future. Who said anything about corruption? Do you think my master the Hak was corrupted? No, he was born proud, raging and free. So why are you so certain the divine child will be any different upon his birth? The metallic dragons believe the egg was hidden by the cowardly Apsu. But what if it wasn't Apsu? What if Master the Hak hid the egg instead? Perhaps he knew that one day a worthy ally would be born. An ally would help him overthrow his father. Latimus, you're a priest of the Hak. I serve the greatest of dragons, the rageful the Hak, son of Apsu, the one whose breath set hell flame, the one who shall unseat his father and usher in a new age for Golarion, an age of glorious conflict. Ужас. The Wavebringer is one of the oldest and mightiest creatures in existence. According to draconic lore, he and his mate Tiamat spawned the dragon gods who created the whole world. Apsu is the patron deity of all good and metallic dragons. Добре. Doesn't the thought of it fill your soul with longing? At long last we will unleash the pure rage, fury and chaos in our hearts. We shall become free. Free? At what cost? Golarion will be left in ruins. Why would you desire such freedom? No, mortal, don't let him. He wants to use the sacred child to destroy our world. What is the alternative? Order and restraint for all of eternity. What a dull existence. You metallics are so terrified of soiling your shiny scales. Your fear
You fear corruption. You try so hard to always do the right thing. You spend months deliberating over the right course of action. Is this your idea of freedom? Ha! There is no freedom with chaos. Apsu made us slaves to order, but the Hak shall set us free, and the sacred child will help him break our chains. What does that bell do? That bell will send a signal to the metallic dragons. Its sound will let them know that the child is in danger. Their presence would complicate matters significantly. Trust me, a fight with them would be a lot harder than beating up half-dead guardian. You can't break it. The bell's enchantments protect it against dragons like you. Enough. I want to ask about something else. We'll make it quick. I still have some unfinished business to take care of. I'll help Hokugo, the keeper. I don't have the strength to fight, but please defeat him and take the egg. You have my blessing. You'll pay for this, Commander. Да, и аз така усещам, обаче най-вероятно ще трябва да се лоуднем сега, защото този дракон ще ни побърка от бой според мен. We are absolutely not prepared for him. Мога ли да направя един Swift? Не трябваше стендър, бе. О, обаче му направихме фир. Уху! Адското. Добре. Искам да се поместим ето така. Сега мисля да му направим query. Или... Не, query ще му направим, да. Яваме този на какво е имунен всъщност. Immunity is acid, sleep, paralyzed, prone. Добре. Metallic Dragon, Damage Reduction. Някъде пише ли той какво прави? Sickened, Shaken, Dragon. Той в момента е Shaken, което е хубаво. Disarm. Acid Fog прави. Значи трябва да ни резистанс на Acid. Тоест аз сега си прецаках един търн. Трябваше да му направим резистанс на Acid на нашите герои. Какво можем да... Secret of Serenity. Enable to attack. Той не е имунен на Level Drain. Така че това е нашия шанс. Всъщност. Трябва да разпределиме нашите хора. Той пък е здрав обаче, не му се навие. Всичките смайтове на света му правя веднага. Така. Трябва да дойдем някъде по-напред. И сега от тук да успея да направя имунити на Acid. Protection from Acid. Добре. Добре, значи може би ще се справим с това. Сега. Тук трябва да му направим този стън. Ооо, стъннах ли го, брат? Пръснахме го направим. Сега трябва да го убием обаче. Така. Добре. Така. Моя free action Swift пак да спром да го фирна, не стана. Добре, сега започвам да му раздавам бой обаче. Така. Пропуснахме го стабилно.
Сега... Така. Трябва да го насолиме с някакви тежки магии тук. Добре. Това не може да направя да го оцели въобще изобщо, а? Се пускаме един free action onslaught и го започвам тежко. Айде! Само няма да си много як, брат. Latimus. Взехме някакви unholy knee pads. These pads allow their wearer to deal additional 2d6 unholy damage or hit on attacks with neutral weapons. Добре. А тук сега имаме loot. Чакайте да сейвнем първо. О, той ни казва нещо. Please go see if the egg is unharmed. Не, я мога ли да говоря с него нещо? Не. Казва, please go see if the egg is unharmed. Тук има loot. Wow. That's a lot of loot. Masterwork. Аз трябваше да видя тия неща дали са Masterwork. Не са. Всичките добре. Адската лудница. Лутнахме съкровищницата. Тая камбана не можем да я ползваме. Добре. Unlocked. Wow. Да видим какво взехме ние преди това. Quarter staff на плюс 1. Брат. Нищо ли не взехме интересно тук? Mithril Breastplate на плюс 1. Некакви неща на плюс 1, човек. Така нещо много слабо беше цялото това нещо. Да не би да се окаже, че този дракон в крайна сметка, който е... Goals of Piercing Gaze. Personal side bonus on attack and damage against outsiders. 10 competence bonus от Persuasion skill checks. Аз какво съм? Същите. Аха. А кой друг се развиваше на Persuasion? 2 damage rolls against swarms. Не, ето това нещо не трябва. По-скоро, ето тук ще сложим тези на Swarms, защото ние биеме с магии. Съответно ще е по-добре да им правя повече демидж на Swarmовете с масови умения. Тук има. The murals all share the common motif of two intertwined rivers, one dark and the other light. These represent the fresh water and salt water streams from which the dragon gods appeared. Адското. Тук обаче не, няма Guardians. Има яйце. Whoa. As soon as you touch the egg, it cracks. You watch a small, strong wings break through the shell, and then a tiny, iridescent dragon emerges. He stretches as if he just woke up from a long sleep, and looks at you questioningly with his big violet eyes. Hi there, little one. Don't worry, I won't let anyone hurt you. The dragon lets out a happy squeak and flaps his wings. His gleaming scales are the color of gold. He is watching you closely, and when you look into his eyes, a shiver runs down your spine. This is an ancient, powerful creature, a creature as old as time itself. Whoa. Hokugo looks like he's about to collapse. The sacred child. He pauses and gazes at the little dragon in stunned silence. Then he laughs with joy. Oh, my child. Oh, Jarsigax. Akhamornalindre. You little wonder. You definitely decided to make your appearance.
Jarsigak's gleaming scales are now silver. He spreads his wings happily, but does his best to stay close to you. I see. I've grown too old now, and can't protect you as I once did. So you've chosen yourself a new guardian. If such is your will. I touched the shell and he hatched. Is that bad? Bad? No, not at all. The child responded to your touch. He decided that it was finally time to emerge from his shell. This is a momentous occasion. Everything is about to change. Perhaps I should feel more afraid. Perhaps I should feel anxiety about this child's future, but the future of all mankind. But surprisingly, my heart is at peace. You cannot delay the inevitable indefinitely. And in his wisdom, Jarsigak's Agamornalindre has already given us plenty of time to prepare for this day. Не знам дали го произнасям правилно, ама това име направо убива. Малко ми е дълго. Трябва да му отделя време по дяволите. Ember gazes at you pensively. Wherever you go, everything changes. Eternity is end. Some die and others are born. All becomes new and nothing stays the same. Who are you? It's a mystery. Don't be absurd, girl. Our commander isn't a mystery. He is the result of a real world's grand experiment. The architect of the world one changes everything she touches. The commander is her creation, so he is also an agent of change. Името му, he already has a name? Yes, he does. A dragon's name grows with them as they age. The older the dragon, the longer the name. Jarsigak's Agamornalindre spent many centuries in his shell. He is an ancient being. He lived in this world during his long slumber, and that is why his name is so long at birth. You're speaking to him as if you know him personally. I've protected this cavern for many years. During my time as guardian, Jarsigak's Agamornalindre would appear to me in my dreams. I don't know how to explain it, but he would speak to me without saying a word. I've grown to care for him as if he were my own child. Hokugo lowers his eyes. I know, it is disrespectful to speak of a divine being in such a manner, but guardians are always lonely. Jarsigak's Agamornalindre is the only family I have. What am I supposed to do with him? Care for him, raise him into a strong, magnificent dragon, a new deity of goodness and order, who will make the world a better place. Now I can finally be at peace. My duty is done. You must look after the divine child. You will help him usher in the dawn of a new glorious era. What if I raise him to be a creature of chaos? It is not my power to stop you. Not even the great Apsu could prevent you from raising the child as you wish. But metallic dragons dream of better world. It is in our nature to hope. I have faith in Jarsigak's Agamornalindre. He represents the dawn of a new era. Nothing can blemish his pure soul. Farewell, Commander, and farewell to you, Jarsigak's Agamornalindre. Опитват се да ме накарат направо да се пръсна с това. Grow big and strong and kind, just like your great father. The little dragon flaps his wings in farewell. Bye bye. So what now? Let us press on. Receive Titan. Ooh. Randomly provides additional acid, fire, electricity on successful hit with weapon. Адското. Jarsigak's Agamornalindre. Къде седи? За да си го екипирам. Сигурно тук. Да. Slightly reduces abyssal corruption. Perception и lore nature. Бе. Така. Ще сложим Perception на нея. Точно така. Where is my kitty? There's my kitty. Let us not hesitate. Дракончето и Киди. Allow me. Айде вече имаме не един, а два дракона става. С един китайски и вече един по-специален. The Child. Ще научим The Child на cool неща. Тук насам. Няма други пътища.
Добре, ами мисля, че това е всичко от тази пещера. Справихме се тук с драконите. Взехме цялото им съкровище, което беше много смешно, бих казал. Слава работа беше и този дракон, очаквах повече от него. Ние го щупихме тук с някакви стънове и неща направо. Не го оставихме въобще да диша. Къде е това нещо тук? Добре. Бе. Тук има някакви неща. Аз бях тук, аз съм ги събрал. Щом се виждат на картата, значи сме ги намирали и преди. Че вижте тук как има някакви като стени такива и ми се струва, че може би някъде може да се телепортнем нататък. Тук бяхме в тази тайната част. Не си спомням обаче как се влизаше там. Мисля, че някъде от тук имаше някакъв път. Както и да е, така. Успяхме да биеме дракона без да се бъфнем стабилно, което кара да си мисля, че този дракон беше по-слаб, отколкото си мислех, че ще бъде. Обикновено драконите са доста притеснителни, защото са много силни кричери. Имат доста армор клас и много други неща. Този път обаче не беше толкова страшен енкаунтър, бих казал. Така, добре. Тази армия отива къде? Отива насам. Така, втория ми герой. Трябва да си купа някакви войници. Рейнджери има ли? Няма рейнджери. Ще пробваме да ги биеме така, няма как. Тая другата армия, какво има в нея? Демони някакви. Хедж найтове. Чакайте малко. Ще вземем примерно хедж найтовете на място на тези, защото тези шампиончета, те са на супер малко кръв. Мога да взема и тези. Но на мястото на кой да ги взема? 20-179. 20-293. Чърдж гардовете. 259 хелт. Ще ги поснем така отзад. ...12 демоняги. Байт. 7-12 демидж. 7-14. Колтанен плюс 17. Тия нямат оръжия. Те са само така. 17 пауър. 17 пауър. Т.е. те имат някакви магии тези калавако с... Ще имат пауър. Чуда се дали да ги вземем тях на място на тези, за да има някой с повече кръв така. Тук вярно ли? Да, само 4 човека може да бъде. Добре, ама трябва да тръгнем надолу, няма как. Така, къде ще отида да го пазя? Тази седмичка армия, която пристига, тя идва към, може би ето тук. Така че ние трябва да ги пресрещнем някъде насам. Правяме се в тая посока. Тя другата ми армия, всъщност голямата. Тя голямата армия може би ще мога да ги пресече, ако успеем да минем през тия тук. Което ще бъде кофти битка, честно казано, но ще трябва да пробваме да ги биеме. Загубихме доста клерици. Тези можем да ги губим, те се възстановяват по най-лесния начин. И не са ни важен юнит, ние в последствие дори можем да ги сменим тия shield bearer. Така не са най-важното нещо за нашата армия. Добре, сега сме тук остават един ден. Recovers in 6 hours 44 minutes. Ние трябва да тръгваме вече тук надолу. Може би по-скоро да мина през града, за да
за да направим един рест и да се изчистим от... Всъщност даже сега мога пак да се телепортирам. Ход няма. Добре. Всъщност мисля да сложим края на епизода, защото вече станаха час и 20 минути епизод. Така че благодаря ви, че гледахте. Надявам се да ви е било забавно. Желая всичко хубаво и чао-чао.